Археологически музей Самотраки. Археологическият музей в Самотраки се намира вътре в археологическия обект Палеополис и помещава местни находки. Музейната площ включва находки главно от разкопките в светилището на великите богове и структурира в 4 зали. В централната зала са архитектурни възстановки на основните сгради на светилището, като антаблеман на алтара и куполът на Арсионис II, украсен с бикове и маргаритки. Също така, части от надстройката на залата на посещения, мраморен надпис, който забранявал входа на непосветените в светилището на двореца. Във втората зала има части от релефен мраморен фриз Прополо Теменус, с танцорките, бюста на гадателя Тиризей, както и цялото тяло на обезглавената фигура, вероятно на Персефона и така нататък. Влизайки в третата зала, посетителят вижда една пейка с мраморни подпори, които са от свещения дом. Дъното стои заварена, залепена обезглавена статуя на Нике, посветена от Димитриус Полиорсет след победата му Кипър, и бе поставена на носа на кораб с отворени крила, разкъсвайки вълните към победата. Направена от пароски мрамор с височина 2,75 метра, във витрините са изложени метални предмети. Пред тях се откроява една персийска брошка във форма на лъв. В четвъртата зала са изложени находки от некропола и една гипсова реплика на Нике от Самотраки, която днес се намира в музея Лувъра. Също така, в тази зала във витрини се намират по-голямата част от скъпоценните накити и сребърните монети, дадени от разкопките на некропола, и включват сребърни и златни обици, брошки, пръстени, златна огърлица, златни венци и така нататък, датиращи от края на 6 век преди Христа до времето на Август.